Системата позволява групова обработка на няколко задачи едновременно. За целта можем да изберем конкретни задачи от списъка или да маркираме всички. След като сме избрали задачите, можем да извършим няколко различни действия. Можем да променим статуса на всички избрани задачи наведнъж, за да отразим напредъка им. Ако е необходимо, можем да възложим задачите на конкретен служител. Освен това, имаме възможност да зададем крайна дата, така че всички избрани задачи да имат еднакъв срок за изпълнение. При нужда можем да определим основно лице за контакт на клиента, което да отговаря за задачите, или да добавим асистенти, които ще имат достъп до тях и ще могат да участват в изпълнението им. Ако задачите са свързани с клиенти, системата позволява уведомяване на съответните служители на клиента, за да бъдат информирани за актуалното състояние на задачата. Тези възможности спестяват време и улесняват управлението на голям брой задачи, като позволяват бърза актуализация и разпределение на работата.